Гледайте сега какво мисля за нас хора, които никогаш не са били в Бесарабия и судат за българите по това, което са виждали в КВН. Съсед, ние българите сме жадни хора. Ти се свиди ли, ба? Безкрайно ми се свиди, съсед. И аз ми се свиди. Съсед, ми ти какво най-ти се свиди, ба? Аз най-ми се свиди да давам лански сняг. И она годишния, ако си го раздади, много си щедър, съсед. Ти, съсед, какво най-ти се свиди? Аз най-ми се свиди. Да разказвам какво най-ми се свиди. Синко, ти впрегна ли магарито? Не, Защо? не ще да се впряга. Казва, сами си магари. Ми налей от вас така на вино, сами ще се впрегне. Ага, и да има гаишники. Ми налеем на тях, какво са по-долни от магарито, що ли? Съсед, каква се строиш? Ми строя. Ние българите обичаме да строим. Ми ти таков не от ланега строиш. Не, аз ланската ga бутнах. За ко? Ми в едното кше обойте се отлепя. Как да ни ga бутнеш? Днеска исках да тура една баница в собата и не можах. Що да има? Вчерашната още не извадих. За какво? От оно ден още 8 ви има. Браво, Марио, казваш, трябва да строим още една соба. Синко, ти нарани ли всети? Мисяно ни щат да идат. Ми даем каварма? И каварма ни щат. Как тъй? Пиени защото. Аз 2 казана вино им налях. Синко, ги обръкай ми малко, аз напред теб варена ръки им наливах. Ми знаеш ли дей дядо? Ми дей дяти? Дядото прави овчо сирени от кравишко мляко. Кво характерно? Да не е това овчето сирени, те крави въобще безполезни стават. Каварма от крава няма да направиш, като и от кавармата крава. За кого тогава да ги държиш за даром? Съсед, нямаш ли 1 кило вода? Вода? Не. Аз гато обрах гроздито и стисках джибрите, си зарових кладенца. Ай тогава ай спием по 1 казан вино, че закусам си на буца сирни без ляп. Винци, топло студено, горещо солено, сурво сварено, наливай! Стига! Ние сме такъви! Иван такъв.